То, като няма стабилизатори, малко трябва хубаво като гейша. Тук от тази страна все още се чува шума от ряката. Всяко долу, че е ръкичка. Не е лошо на Балкана. И така, това Троян. Абе, това къщия, такъв релеф няма. С тия къщи, с тия ръбове. Кога се научат хората да си правят кръгли къщи? Не знам. Продължавам нагоре. Който иска, гледа, който не иска, не гледа. Абе, трябва да измисля нещо, да може да снимам и да си свира изкавала. Майер, ще вия нещо 4К, някой телефонец. Тамо си го бодна на челото и не се занимаваме с излишни движения. Това не е лошо занимание, хубаво да снимаш. Отговорно е. Но все пак това съм работил от 89-та година. Видеокамери и от 4 октомври 97-ма. Точно деня на моето уволнение накарах баща ми да купи полароид, да снимам с него по сватбите и после се развиха фотографските въпроси и даже от тук от Троян съм почнал да снимам на лента,
на филм. Бях си купил един Олимпус така експериментално, след това взимах още един по-голям модел. Доста добри снимки се правиха, след това минахме на още по-професионални сменяеми обективи. Канони, Никони, Минолти, практики, зенити, Пентакон 6, тук стена за катерене няма, изоставена работа. И така, най-читавото от цялата фотографска техника е тази камера, с която снимам в момента. Малко е тежичка, грубичка, няма смисъл да я продавам. Ще снимам с нея, докато се потроши. Та тук е катерачна стена. Ама, кои са катери? Неподдържан. Клубовете не знам какво правят. Ама, хубаво момчета и момичета от Троян, спортисти, алпинисти. Това лицето на Троян, туризма, вие сте го изоставили. Не знам какво работите, ама. Това е сериозна работа с туризма. Едно време по комунизма имаше повече чужденци. Тъй, че не ги мислете, че са били хората глупави. Малко имаме си всичко, но трябва работа. Акъл има всичко, но си трябва работа. Тук ми се възмущават, защото съм влязал в едно заведение с туристически облекла. С туристическо облекло. Ами, че, то, основната маса от хора трябва да е туристи тук. Това е Централен Балкан, Троян, България. Балканите. Его Балкана е там. Слънцето си залязва. И като гледам и Троян се залязва. Айде, малко се събудете. Тук трябва да има втори етър. Даже си мисля, че първия трябва да е бил тук. Просто не е просто. Ами, нещата са прости, но не трябва да са глупави. Истинските неща не са неща. Тя може да ви тръска образа, но това е разходка. Ние си имаме някакси човешките тела, гръбнака за стабилизатор. И сега аз искам да покажа, че си има красоти в Троян, а пък снимам наред ресторанти, изобщо реклама на целия град. Тъй, че не го правя за пари. Права го, за да дойдат туристи. Защото няма. И хората са депресирани. А преди бяха репресирани, сега депресирани. Основната дума е пресирано. Нали? Не е пресирано да са, те са пресери, а преса. Някой прави преса, е тук горе. И вие какво? Не може да се разширявате.
това си ваша работа, скъпи троянчани. Аз, което мога, права и ще го правя за цяла България. Изнасям си нашенска музика, свира си на кавала и това е държавата на духът. Нали, на троянски се говори на ът. Тъй, че малко си посъберете духът. Тук беше голяма история, когато с големия вятър падаха дървета, ама аз не спрях. До беседката е по-нататък. И хубаво да се правят такива разходки. Малко да се изразходваме. Турски дом ли и сега, какво е това турдом? Много смешна табела. Няма място за туристически. Ей! Вземете да си оправят и главите. Че правите само глупости. Ело селската работа, кутийка. Та-та-та. Кутийка. Е, тук имаше една люлка. И на нея ебахте подката майна. Иначе дървета има къде да се обеси човек. Вече сравнително тихо, не се чува реката и градския шум. Тъй, че мое да млъка на яс. А тук, където е беседката, е много енергийно място. Всеки връх е така. Но някакво езерце. Я. Интересно.
Тази топола беше ударила на светкавица.